пак е на стойка. Преди малко ти път пъдък и той касна около 100 метра. Спокойно вече. И сега пак маркира. Чакаме да дойде до него. Визите. Браво, момчето. И ти. Още не знам за какво става на въпрос. Спокойно. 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 Браво, момчето. Също ти да еко. Спокойно. Чай да фаним малки буклук. Да не го избуши. Браво, момчето. Браво. Добре ли? Браво, момче. Браво. Сега ще го команда. Айде леко. Ето сега. Айде леко. Браво, момчето. Браво. Браво. Искаш ли го? Малкият минджо още знае къде. Спокойно, спокойно, момчето. Спокойно. Айде леко. Ето, нажаваме. Как е? Добре ли? Браво, момчето. Браво. Браво. Спокойно. Спокойно. А не ти. Оле мой. Спокойно. Еко. Спокойно. Спокойно. Айде леко. Айде. Лекичко за шебека, малко така, лекичко само да види и да престане да яде породата. Как е шебек? Харесва ли ти? Сигурно пак ще кажеш, че за нищо не става. Така е. Все пак е драхар. Не го забравяй, шебек. Браво, шампион. Браво. Ай леко. Ползи ли шебек? Как е? Сигурно и това не ти харесва. Нали? Спокойно, момче. Нали? Хич не може да натиска дивече. Шебек, шебек. Айде. Сега май там отново натискане да е избягал, ама. Можете. Айде. Айде си. Ползи ли шебек? Нали? Не може да ползи, Как е? Ти лягане ли си, Все пак не забравяй
Кои са родителите на тези кучи? Ляга ли е човек? Как е? Пълзи ли е? Как е? Искам само да погледнеш. Ляга ли кучето? Ляга ли? Браво, момчето. Тук ли е? Браво. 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 Хайде. Пак изгаря. Къде? Оп! Браво за шампиона! Браво! Браво, моето ком! Браво! Браво! Коми! Браво! На вашите екрани Екофокс влезе. И малко искам човека само да коментира и тогава. Благодаря за вниманието.